хора мили. Това е втория клип за деня. Няма да има тема, просто искам да ви предупредя на нещо. И то какво беше... Че сега сме 22 или 23, не знам. И на 26 заминавам на море, както може би знаете в другите клипове съм споменавал. И ще снимам рядко от неделята до съботата. И ще снимам най-вероятно един клип или два. Колкото нали, ептен да не снимам. Но вие няма много да забележите, защото аз и сега не снимам много често. Време на време пускам клипове. И да, вече разучих, между другото, как се правят тези видеи, обработването на видеоклипове горе-долу разучих как става и вече мисля да ги обработвам. И защо така от този клип, не следващи ми, от последващия клип ще почна да снимам по-често в смисъл, изобщо да снимам с приятели, влогари и така нататък. Да, това основно исках да ви кажа. Това ми беше мисълта да кажа в този клип. И да. Добре, чао приятели, чао хора мили. Ще се видим. Да. Бай. Не, това не съм го показала, съжалявам, не съм го показала. Исках да покажа това.